Нека ви покажа какво си взех от Шейн. Само да кажа, че всичко е безплатно от моя ваучер. Само да кажа, че ето тук отгоре ще сложа моя промокод с ваучер, който може да получите безплатни подаръци, само го въведете в търсачката на Шейн. Първото нещо, което си взех е ето тази преносима батерия, която много лесно се залепва за моя телефон. И е 15 вата. Това си взех ето този невероятен часове, от който имах нужда. Тут в училище не зная нали, колко е часа през часа и ми става много любопитно и най-накрая мога да знам. Този часовник може да види колко ви е пулса, колко крачките ви извървят. Може да си направите къстъм wallpaper с приложението. След това имах нужда от часовник ков за моят iPhone 11. Този ков е чисто прозрачен и ето това тук, освен че е предпази, също става и за статия. След това си взех ето тези реплики на AirPods, които са мега яки и приличат на оригинала. Сега ще ви кажа отвътре. Малко не знам, що е така прави. А не. На камерата се вижда, че мигат, ама то време на живот не мигат. Не иначе са досуш като оригинал. След това се нуждаех за клавиатура в чище, да пиша в Google за учебниците, защото аз ползвам таблет вместо учебници. И това наистина много ми помага, защото учителите си мислят, че влизам в някакви други приложения и така нататък. Само да кажа, че тази клавиатура е Bluetooth. И това бяха всички неща. Ако искате да си поръчам още неща да ги отварям пред вас, моля ви, последвайте ме.